Здравейте, много се радвам днес отново да сме заедно на канала. Темата, която ще разгледаме днес, бе по молба на един от абонатите. Много благодаря за което. Реално въпрос е и това, което ще гледаме в полето, то разбира се резонира и на много други хора, защото ситуациите са еднотипни в живота ни. Търсим една изгубена кралица. Или въпрос е дали тази жена ще се върне отново в живота ми. Гледаме една раздяла. Такава е ситуацията. Жена, която си е тръгнала. И искаме да попитаме полето и картите Таро, ще се върне ли тази жена в живота на този мъж. Това са двете колоди, с които днес ще работим. Така че нека да видим какво се случва. Но, мили абонати, преди да започна да реда картите, искам относно темата да си зададете въпросите, защо искате да върнете нещо, което е минало вече отново в живота ви. Защо ако тази ситуация и тази жена си е тръгнала от живота ви, вие искате тя отново да се върне. Потърсете отговорите във вас, защото те наистина са вътре. И смятам, че когато обърнете по-дълбоко внимание на тази ситуация, разгледате от малко по-друг аспект, ще видите едни много по-различни резултати. Тогава може би и самите ви желания ще се променят. Но, нека да започваме да видим реално господата на канала в каква енергия се намират в момента след тази раздяла. Да видим. Ой, мили господа, вие сте хора, които притежават цялата енергия на света. Вие наистина може да направите една жена изключително щастлива в взаимоотношението. Вие давате изключително много енергия, вие давате изключително много ресурс, вие задоволявате потребности. Но в същото време в някои от ситуациите влизате в много силни съзависими отношения. Искате да контролирате, искате да направлявате тази връзка и нещата по принцип в нея как да се случват. Така че основната енергия, в която влизате, е именно тази на магиосника. Вие сте магиосника във връзките си. Вие давате, но изисквате, понякога и чрез манипулация, понякога и чрез много силен контрол. Не казвам, че това го правите умишлено, но трябва да обърнете внимание на тази черта. Съответно, след тези ситуации, тези си действия, които са се случили в тази връзка, да, жената си е тръгнала от вас, да, жената ви е оставила, защото тази жена не се е чувствала добре в тези отношения. И може би да не е много приятно да го чуете, но вие имате голяма роля в това тя да си тръгне. Значи, знаете, че в едни взаимоотношения винаги ролята и това как ще се развие една връзка зависи от двамата хора. Но да, въпреки че сте били изключително любвеобилен мъж, давали сте изключително много, но от другата страна понякога сте влизали в много крайни ситуации на контрол и именно поради това тази жена си е тръгнала от тази връзка. Искаме да видим в момента къде се намира тази жена. Тази жена най-вероятно в момента се намира във връзка, но е пред един избор в тази връзка. Дали да я приключи или не. Много силно засегната е темата в момента в тези взаимоотношения, но да, в живота й има мъж, не е любовен интерес. И тя се чуди дали да остане отново в тези отношения или отново да си тръгне. В момента на тази жена и се разиграва подобна ситуация, която е била с вас. Тя повтаря даден модел на поведение.
но най-вероятно тази жена отново ще реши да си тръгне. Отново има неудовлетворение във взаимоотношенията си, отново има разбити очаквания и отново ще остави един мъж с разбито сърце. Мили господа, които сте на канала и гледате това четене, имайте в предвид, че в каквато и енергия да сте били вие в тези взаимоотношения, огромно значение е оказвал модела на поведение, на държание и на мисли на въпросната дама, за която питате. Тя е жена, която не обича контрола, жена, която не обича да й дават направления в живота и когато на нея стане трудно, тя си тръгва от такива взаимоотношения. В такава енергия излиза тя. Вие най-добре си я познавате, може да припознаете дадени черти от нейния характер, но обикновено тя във взаимоотношенията си повтаря този цикъл и начин на поведение. Може би и преди вас е имало такава ситуация, с вас се е случило нещо такова и в момента тя отново преживява този цикъл. Най-вероятно тази кралица, за която питате, тази дама, която бихте желали да се върне във вашия живот, има някакви недоотработени травми вътре в себе си. Те са свързани с изборите и в любовта и може би от страха и да случва нещата във връзка. И пак казвам, когато нещата станат по-сериозни, когато нещата се задълбочат, когато има някакви проблеми или недоразумения, тя може би по-скоро иска да излезе от тези взаимоотношения. След това тази жена страда по миналото. Тя съжалява, но въпреки това решава да си тръгне. Решава да тръгне към следващия мъж и то го случва много бързо. Тя като че ли не си дава възможност да има определен период в живота си, който така да си даде малко почивка, да разбере защо се повтарят тези модели, какво реално иска в любовния си живот, какъв тип мъж иска до себе си, за да може, когато влезе в следващата връзка, съответно тя да може да я реализира по възможно най-правилния начин. Това е жената търсач. Тя има вътрешни проблеми, неразрешени със себе си, тя има страхове от увързвания, страхове от връзки, от страхове от това да споделя своите чувства, емоции и живот с някой друг. И затова във всеки един етап, когато е изправена пред такъв избор, тя вместо да разреши проблемите си, тя решава да си тръгне. Иначе тя е силна жена. Тя е жена, която обича, която може да дава любов, която за нея любовта е важно, но тя търси все нова и нова и нова емоция. Като че ли за нея емоцията е по-важна от самата връзка. Така, да видим какво е нейното отношение към вас към момента, защото това е основната тема. Тази жена в момента, ако трябва да бъдем така честни и обективни, нали, идеята е да се прочете енергията на Таро, не просто да се успокояваме, а да бъдем искрени и да видим реално какво ни съветва полето. Тази жена в момента е в силата си. Тази жена в момента иска отново някакво ново начало. Тя е сложила граници, ограничения към вас, чисто ментално тя е решила да прекъсне тези отношения. Тя обърнала гръб на тези отношения и гледа към своята самодостатъчност. Тя е жена, която иска да бъде самостоятелна, дори във връзките си, жена, която гледа единствено и само нейния си интерес и иска тя да има цялото изобилие. Независимо дали е във връзка, дали не е във връзка, това е изключително самостоятелна и самодостатъчна жена. Така че към момента това, което показват картите и енергията през тях е, че тази жена не мисли, не обмисля варианта тя да се върне назад. Тя продължава своя път и продължава да гледа напред. Какво друго показват картите? Отново изобилие, отново това да бъде самодостатъчна, отново тя да има цялото щастие, емоция, любов и удовлетворение на света. Изключително самодостатъчен човек.
Тя е жена, която какво да ви кажа, бе, на тази жена е добре да бъде сама. Така че това, което излиза като информация от картите, не, тази жена е решила да поеме по своя път. Вашите отношения са трайно приключени, там няма връщане назад. Тази жена следва мъжците си, следва емоциите си, следва желанията си и преминава отново към нови и нови връзки през задоволяването на нейната пълнота, на нейните чувства, на нейните емоции. Така. Не, че това е полезно за нея, но в случая идеята не е да я правим психоанализ, а да видим вие къде се намирате в тези отношения. Вие, мили господа, които сте в подобна ситуация, трябва да знаете, че тази жена мисли единствено и само за себе си и тя няма абсолютно никакво намерение да се връща назад. Какъв е съвета на картите? Съвета на картите е да си дадете време. Да останете сами със себе си, да видите какво търсите в една връзка, какъв тип жена искате да бъде до вас, защо искате отново и отново тази жена да се връща в живота ви. Какво неизяснено има в тази ситуация. Обърнете се наистина към себе си и помислете какво не завърших в тази ситуация, кой е страха, който ме държи, какви са обвързващите и съзависимите отношения, които ме теглят да се връщам отново в миналото. Запомнете, линейно е времето, то върви напред. В миналото няма какво да намерите. Освен едни уроци, които трябва да осмислите и които трябва да ви помогнат да продължите напред. Помислете си, когато останете сам със себе си, когато останете наистина честни и, както се казва, да оголите душата си, признайте си сам на себе си какви са уроците, които си взехте от тази връзка. Изключително много важно е наистина да си направите такъв анализ, да видите какво ми даде тази връзка. Не дайте да седите в минусите. Да, раздялата е факт. Да, факт е, че тази жена няма да се върне към вас, но вижте какво ми даде, какво научихте вие за себе си, какви уроци си взехте, какво ще вземете от тази връзка и няма да го използвате в бъдещите си такива. Така че, мили господа, намерете сили да останете сами със себе си, да си направите анализа и след това да влезете в изключително силна мъжка енергия, която ще ви даде сила, която ще ви даде опора и която ще ви привлече именно такава жена в живота си. Не се страхувайте, живота не приключва с една жена в никакъв случай, така че съвета на картите: забравете, вземете уроците и продължете смело напред. Защо? Защото към вас идва една нова любов, която вие ще привлечете именно чрез мъжката си енергия. Това ще бъде една жена, която наистина ще направи правилния избор. Дори да има много мъже около нея, дори те да й предлагат цялото щастие на света, тя ще избере именно вас. Защото вие сте нейния крал, защото вие сте нейния император, защото сте именно мъжа, от който тя има нужда. Мъжа с силата, мъжа с увереността, мъжа, който си е научил уроците. Това бяха съветите на картите. Това казва Таро за тази ситуация. Обърнете гръб на миналото. Вземете уроците, вземете се в ръце, вземете си мъжката сила и продължете напред, за да може да привличате към себе си именно такива жени, които ще ви обичат и ще ви ценят именно такива, каквито сте. Не дайте да обръщате внимание на хората около вас, какво ви казват, какви съвети ви дават. Не, вие сам знаете кое е най-добре за вас. Помнете, невъзможното е възможно, всичко зависи от нас. До скоро!